movilo perdo, savo shuzho mo shavo. Sar potato licinello, sar mashala vedene. Sin mi se rodi, štasti je donese mi. Надежда. Губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалният живот. Oh,
живот. Kad bi jam bilo mušu žomurš mu lepotani per jamaki sreća. Amaro prvo radost, prvo bebe, den jamako život dovojna. Mama roker po veselo pratinela me i sreća.
мигало. Имаме ли скири мангелале душевно?
nacida en tu corcori, ti mama tu que acate, em subilo te obel, oi tutka araquel, ti mama tu que te janetari, se te merel tu que em te del povogi. Ti mama bene la moraco, tu si ante mama che con svetona e vasno, tu viliamo giugio, ti mama bene la moraco, tu si ante mama che con svetona e vasno. Yeah.
Ковче! Ами чаля да нареси кейко, Андия! Пошло без кого? Ma è dobbia!
Kada smo se Mare spokojeno, svi koro diđe iz najnja kjedru koja ča. Čuče, mamo, ma čomu has me bora ke čuča? Mamo, oda pčirno, hrana li jas peske? Yeah.
20. Отенко е дела 20. Нана да дела 20. Али не, и 7 пчеларски 20 лева, те костюми. Леско, како в школе пчела 30. Та, това, драга, ай, като ли шкати, да. Аз ще това така не е. И пори дела е долари. 50 лева ме внукес. Одел подарин да слез ме чиятей. Са 100 тявел те барол те фурол. Одел от Гриндас Диласла мъжка рожба. Диласла Найла Чокероро. Подарин Дасла отдел благодаря ме шкар дивлес, не че Бог помага. Амин, амин. Бог сиша ти зела ми хела ми ти бужа. Голинка. Айде, Рахен. Айде, ака навиям пащи не вих нами. Тъди касо подарък с кадело чае. Чего сын целый? Мы викали чего 40. О Боже, ще ма трябва нека Бог да го благослови. Амин. Ми би моя чева 30. Кики спероме за чева 30. Ми би кали дела 40. Акай че, акай ми говори. Акай ка. Дора спероме за дела 30. Молджу со тяна со дела 30. Омитка со санта со дела 30. И Катя Божи со дела
심하고 스미르다 시비에 보니 가오노 Estela Botia, Maxima Aplodismenti, ve! Aplodismenti, ve!
Hai! Hai, zic ori pe... Căi, tot dușeau, dușeau! Hai! Hai, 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 Сашу Лайфа! Сашу Жулия! Что же така? От Ани Лайфа! Я поздравляю най-мощния! От сестрани Ани! Поздрави за Сашу! Шокера! За видео! За цялата бомбиня! Ние сладко! Отпусти се! Отпусти се лако! Я ж уже музыка кричала! Yeah, sir.
Thank you.
Я сидовки за тебя спрятал. И просто зряво обещал обитренты не было дома. Обилича со стилю чувака. Пробирала. Тут чувака. Я сидовки за тебя спрятал. Hey, yo!
You always wear a suit to the dentist? Of course. Yeah.
Thank you.
Ama sobie, wasze serce, co ci robię,